далече от очите ми. Останеш ти, ще си далече от сърцето ми. И заради те, макар че исках да го вярвам. Уважаеми зрители, като човек с известен жизнен опит, искам да ви споделя едно мое наблюдение. Кафето е уникална напитка. Каниш приятелка на кафе, следва секс. Каниш приятел на кафе, следва запой. То по тая логика и нашето шоу е уникално. Каниш сценарист на работа, а той идва да води. Представя ви водещия тази вечер, Иво Сиромахов! Бенд. Добър вечер, уважаеми зрители! Колкото повече наближава Европредседателството на България, толкова повече аз се интересувам от живота на нашите народни избранници. Не, че преди не съм се интересувал, ама сега вече не се трае. От сутрин до вечер само за това мисля. Спирам на обяд колкото да хапна и пак продължавам да мисля със страшна сила. Сега всички ни казват, че е много хубаво да сме европредседатели. Така е. Хубаво е, но има и лоша страна. Лошото е, че Европредседателството ще свърши и ще замине, а политиците ни ще си останат. Но както казах, сега те са се заели отговорно с ремонти. Ремонтират не само НДК. Започнали са да ремонтират и самите депутати. Новата шефка на парламента, Цвета Караянчева, е пратена на курсове по география, за да научи столиците на всички държави. Първо на европейските, после на виетнамските. Корнелия Нинова пък се е пратили на шофьорски курс, да не се излагаме пред чужденците с тия таксита. А Волен Сидоров отишъл на преглед при личния си лекар. Нещо боли ли ви, попитал лекаря? Боли ме, докторе, казал Волен. Душата ме боли за този народ. Така, казал лекарят. Значи пишем душевно болен. Уважаеми зрители, вчера на посещение в България беше председателят на Европейския парламент Антонио Таяни. Демек на гости ни беше, как да ви го обясня, европейската Цвета Караянчева. Това е много хубаво, но докато беше на гости, стана българска работа. Ето каква. С гав посрещнахме в Народното събрание председателя на Европейския парламент Антонио Таяни. Гафът беше, че системата за превод отказа. И човекът говореше на италиански, а никой от депутатите не го разбираше. Всъщност това е съвсем нормално. Ще ви кажа защо не го разбраха човека. Защото тук всички сме парлео франсе. Уважаеми зрители, като човек, който е ходил в казарма, аз имам специално отношение към военните дела. То верно, моята казарма си беше жив театър, но сега и толкова няма. Въпреки, че по света има, ето вижте, US пилоти, демек, щатски пилоти нарисуваха пенис в небето, разследват ги. Браво! Не го махайте, покажете го.
Това са истински мъже. Както се казва, великият нашия войник, но американският е по-велик. То като се замисля, и президента Румен Радев може да е правил такива неща в небето, преди да се ожени. Сега вече не му дават. Като гледам това хубаво послание в небето, този голям световен символ на любовта, вече и аз имам мнение по въпроса за нашите изтребители. Според мен не трябва да взимаме грипени. Трябва да вземем F-16, защото вижте какви хубави работи правят. Уважаеми зрители, да поговорим за здравето. Приемете ме като един доктор Неделчо Щонов. Знаете ли какъв ден е днес? Днес е 22 ноември. Сряда. Но не е просто 22 ноември. И не е просто сряда. Защото точно днес духът на здравето се е вселил там, където трябва. Ето вижте. Сексът в този ден трябва да се приеме като целебен. Значи днес не важи максимата в сряда на едно нещо не се сяда. Това не е вярно. Сяда се. За здраве. Значи, уважаеми мъже, ако днес жена ви каже боли ме главата, спокойно може да й отговорите: а, мерси, отивам да се лекувам сам. Защото, както знаете, ако не си помогнеш сам, и Господ няма да ти помогне. Уважаеми зрители, ако следите политическите процеси в Германия, сте забелязали, че там са толкова стриктни и последователни в политиката си, че не могат да съставят коалиционно правителство. Докато у нас няма никакво значение кой какъв е, важното е да има келепир. Но според една от партиите в парламента, над кабинета е надвиснала заплаха. Ето вижте, ДПС предрича на висок глас. Правителството се разпада. Ох, не знам, не знам. Дори не ми се мисли в тая посока. Ако вземе да се разпадне, кой ще ни вдига ръждаемостта? Кой ще дава магистрали на Пеевски? И най-важното, какво ще стане с Витоша Бистрица? Затова сега при мен ще дойде пророка на разпада на кабинета. Мустафа Карадая. Добър вечер, господин Карадая. Рахат се усум, приятели от Сиромахов. И ти си от ДПС, като гледам. Не съм от ДПС. А, как да не си? Не съм. Що си подрязал главата тогава, а? Тури едни от чела и ти казвам, а слад, че ти казах си. Оставете ме мене сега. Оставете ме мене, нищо. Изобщо па не причам на четин казак. Айде, моля. Айде, тури едни от чела, да видим. Поканих ви, за да ви питам, защо предричате, че кабинета ще падне? Как разбрахте? Сега ще ти кажа, приятелю. Хем, няма да те лъжа, както обикновено правим ние от ДПС. Всичко ще кажа истината. Значи, събираме се в сараите на великия хидроинженер, небесния баща, стратега от Дръндър, вълшебника на въдното огледало, цанкото на камъка професор доктор Ахмед Тоган. Май забравихте какво искате да ми кажете. Така да е, така да е, така да е. Важното е, че малко се натегнах на великия падишах. Агата на раята, избягващия куршуми, безоловния, повелителя на държавна сигурност, сокола на Путин, кучето на Путин, котето на Путин, мишока на Путин, почетният председател на всичко, Ахмед Доган. Господин Карадая, пак се увлякохте. Попитах ви, откъде знаете, че кабинета ще се разпадне? А, да, така да е, така е. Сетих се, какво щях да кажа, аз просто малко наистина. Събираме се, значи, в сарая на горе посочения и фърляме боб, пием каве, обръщаме чашите и дърпаме бройниците. Ей, така гадаем. Приятелю, не ти трябва Андрей, не ти трябва Кънчо. Още по-малко ти трябва червен Кольо. И по този начин познавате, така ли? Еми, така, да, така да е. Така познаваме. Виж сега. Значи, като фърлим боба, е разпределим порциите, е големия познавач и разбирач на политиката, Ахмед Доган казва: Бойко ще падне. Ние му викаме: откъде знаеш, о, най-велики от най-великите, да се свети името и имането ти?
Той казва, ей, Хърсъзи, малко така, нали, на такова ни се скара. Вика, ей, Хърсъзи, вика, в тая държава няма кой друг да падне. А други неща познавате ли? Познаваме приятелю, познахме, че Корнелия Нинова ще я блъсне такси първия път и познахме, че ще я блъсне такси и втория път. И как познахте? Е, много, много просто, приятелю. Просто познаваме шофьора на таксито. А, господин Карадая, вие одобрявате ли смяната на председателя на парламента Главчев с Карадая? Одобряваме, одобряваме. Главчев вече е ДПС. Е как? Защо е ДПС? Защото го рездаха, приятели, за това. А с кого ще, с кой ще управлявате, ако падне кабинета? Ти си младо момче, но много правилен въпрос зададе. С кой ще управляваме? Ще управляваме с кой? А кой с кои ще управлява, няма значение, приятели. Не ви разбрах. Така да я... Ако каже Делян Пеевски, ще ме разбереш ли правилно? Да, така вече ви разбрах. Ето? А как ще коментирате доклада на Европейската комисия за корупцията в България? Значи, доклада е много положителен за ДПС. Доклада е ДПС. Е, така коментирам. Е, айде сега и доклада бил ДПС. Така, приятелю. ДПС е, защото ДПС съкратено означава доклада пише всичко. Значи... Тия хора въобще не знаят какво е корупция. Те ако разберат какво е корупция, направо не мисли, мисли, какво ще да пишат тогава? Разбираш ли? Макар че да ти признае, то и тогава има лек, приятелю. Те пишат доклад, ти даваш едни пари и няма корупция. Готово. А виждали ли сте скоро почетния председател Ахмед Доган? Да, виждахме се. Той е философ човек. Сега пише поправки върху Корана. Поправки върху Корана? Това не е възможно. А, не е възможно. Ти не знаеш той какъв човек. Великият философ, знаеш какво ми каза? Каза ми, ти не знаеш той какъв човек и знаеш какви неща ми каза, приятелю. Каза ми, например, как се прави дюнер, може да ти каже. А. Знаеш как се прави дюнер? Как се прави дюнер? Значи, дюнера, той трябва да се прави така, че ако го яде неверник, 20% от съдържанието му да пада под дрехите. Е, това е. Уважаеми зрители, аз живея на село, там нямаме булеварди. Най-дългата ни улица е от клуба на литератора до кръчмата в Перник, където отиваме да си допием след полунощ. С колеги литератори, разбира се. Но с възхищение гледам на иновативните имена, които истинските софиянци дават на новите си булеварди. Ето вижте един актуален пример. София осъмна с нов новеничък булевард, кметския Фандъков. Тази инициатива е на признателни граждани, преливащи от благодарност и ирония. И ще цитирам още малко от статията. Видимо за всички е, че духът на Стара София е изцяло запазен. Неравни тротуари, покрити с шахти и евтини павенца, бетонови замазки, правени сякаш от деца, трамвайно трасе с технология от миналия век, пропаднали павета и зейнали фуги пълни с пясък, все добре известни на всички елементи на градската среда. За да коментира този архитектурен шедьовър, аз поканих жената, вдъхновила името на булеварда. Това е столичният кмет Йорданка Фандъкова. Добър вечер, госпожо Фандъкова. Добър вечер, господин Сидомахов. Благодаря. Изморена съм. Оказва се, че това, което бай Тошо е павирал, ние дори не можем да го асфалтираме. Как ще коментирате това, че столичани прекръстиха булевард Дундуков на ваше име? Това е чудесно. Това е прекрасно, защото сега де-факто аз ще управлявам България. Министерски съвет ще е на Фандъков 1, а президентството си на Фандъков 2.
нали, като да, се така замислиш. Е, но това няма ли да е доста премиера Борисов? Не, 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 в никакъв случай. На Борисов все пак е кръстена цяла една градина. Нали, Борисовата градина. Да. Както и трима български царе са кръстени на него. Борис I, Борис II, Борис III. А да не забравяме, разбира се, и италианските аристократи, борджиите. А и те ли са кръстени? Да. Това преименуване на улица Дундуков всъщност е ирония от хората. Обвиняват ви, че слагат, евтини павета. Да, разбирам ги, така е. Но ние не слагаме евтини павета, за да акумулираме средства, да спечелиме пари. Поръчахме от евтините павета, понеже просто са по-леки. Нали, после хората по наше ги хвърлят. Разбирате ситуацията? Разбирам ви. Но все пак факт е, че булевард е наистина вълнообразен. Как няма ли... вълнообразен? Ми да, на вълнички е. Няма ли да вземете някакви мерки? А ще взема, разбира се. Ще пусна за една седмица през него да минават турските тирове, 7 линии на градския транспорт. И така на асфалта своевременно ще се получат коловози, по които ще може да се преминава гладко. В този смисъл. А няма ли да има някакви глоби за фирмите, които са извършили некачествено ремонта? Да, благодаря за този въпрос. Ще има, разбира се, господин Сидомахов. Нали затова им плащаме толкова високи цени, за да им останат и за крадене, и за глобите. Всички да са доволни. А ремонта на НДК обаче глътна още по-невероятна сума пари. Mm-hmm. Ще ви припомня, ако сте забравили, една информация от преди 2 години, може ли да я покажете? Да, къде да ето, погледна? Ремонтът около НДК достига космическите 17 милиона лева. Това е от преди 2 години. Да. Да сбитам и съвсем скоро смятаме да кръстим площада пред НДК, площад Красимир Балъков. Защо? И защото с този ремонт просто правим хората на Балъци. Дали знаете за някакви други инициативи за смяна на имена на улици? О, да. Беше решено наскоро булевард Брюксел да се прекръсти на булевард Бареков. Бареков? Да. Но да, съзидам забележката в очите ви. После се оказа, че името няма да е коректно, защото този булевард върви по мост. Там няма канализация и никога няма да може да се омаже с фекалии, ако ме разбирате. Кажете ми честно, дават ли се обществени поръчки само на определени фирми? Аз за това съм тук при вас, господин Сидомахов, да бъда честна и откровена. Кажете. Да, дават се. Ако в света тези дни е актуален лозунга «Мачкай Гришо», то в обществените поръчки е «Мачкай Шишо». Това скрита политика на вашата партия ли е? О, в политиката на ГЕРБ няма нищо скрито. Тя е видима. Студим метеро, ремонтираме улици, булеварди, градинки и всичко това е видимо. Дори и въздухът в София вече е видим, той е толкова мръсен. А не се ли притеснявате, че могат да оценят вашето управление като неуспешно? О, в никакъв случай не се притеснявам. Дори съм оптимист, ако мога така да го кажа. Все пак историята е показала, че който се справя зле като кмет на София, после може да стане министър-председател на България. Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко.